Как поддържам косата си толкова блестяща, жива и дълга? Но честно казано, тя съвсем не изглежда така всеки ден. Понякога е суха, изтощена и просто крещи за грижа. И ето го моето тайно оръжие – бадемовото масло от Етерин. 100% натурално, хидратиращо и прави чудеса с косата ми. За моят ритуал са ми нужни само 3 прости съставки – бадемово масло, ластик и гребен. И нека магията да се случи. Започвам като разресвам добре косата си, за да може маслото да се разпределя равномерно. Това е важно, защото така всяко косъмче получава нужната грижа. След което вземам малко от бадемовото масло. Наистина малко е достатъчно, защото е супер подхранващо. Започвам от краищата, защото те са най-сухите и после преминавам леко към корените. Всичко повтарям и от другата страна на косата. Винаги правя и кратък масаж на скалпа. Това не само успокоява, но и стимулира кръвообращението, което помага на косата да расте по-бързо и да бъде по-здрава. Вързвам косата на кок и оставям маслото да подейства минимум за 30 минути. След като измия добре, резултатът е това – мека, блестяща и видимо по-здрава коса.